дали въобще го има акумулатора. Коли закъсали в преспите във Варненско, осъмнаха разбити и разграбени. Каква е ситуацията в Североизточна България? Пътят за Белмекен, където в спортна база бяха блокирани 180 спортисти, беше отворен около 19 часа днес. Имаше спортисти да се заминават, беше свършил лагера. Пандемията от коронавирус заплашва да влоши масово психичното здраве в Европа, предупредиха от Световната здравна организация. Влошеното психично здраве се превърна в паралелна пандемия за Европа. Това са късните новини по света у нас в четвъртък, 28 януари. Добър вечер. Мародерство в снежните бури. Закъсали и изоставени в преспите автомобили осъмнаха разбити на пътя между варненските села Каменар и Въглен. През нощта вандали са изпочупили коли, откраднали са акумулаторите и други вещи от тях. В отсечката закъсаха десетки автомобили заради големите снегонавявания, които парализираха региона през миналото денонощие. Мариана Станева е сред десетките, които вчера попаднаха в плен на снежната буря. Жената закъсала с автомобила си на пътя между селата Каменар и Въглен и няколко часа чакала да бъде евакуирана. Днес се върна, за да прибере колата си. Намери я с счупено стъкло и огледала. Дали въобще го има акумулатора? Няма. От колата липсват видеорегистратор, два картона с яйца и няколко хляба. Друг автомобил пък е с отворени врати, счупени огледала и броня. Крадците, освен че са нанесли поражение върху закъсалите автомобили, са източили и горивото на едната от колите. В бурята спасителен екип направил опит да изтегли автомобила на Мариана Станева, но се счупил задният теглич. Изтеглиха го леко напред, но отказаха да предприемат каквито и да било други действия спрямо автомобила и го оставиха по този начин. Смятам да подам жалба за избития теглич и за всичко това, което се случи. Жалби за кражбите от колите са подадени в полицията. Местните хора твърдят, че в района на село Каменар посегателства над закъсали автомобили в снежно бедствие не се случват за първи път. Мариана Станева е разочарована, че колата е оставена без надзор през нощта. Собственици на закъсалите автомобили обвиниха институциите в бездействие. Вчера можеше спокойно да се направи един проход, да излязат колите и въпросът щеше да е решен. А те не го направиха той нещо. В ранния следобед започна и почистване на пътя между селата Каменар и Въглен. Обстановката в Североизточна България започва да се нормализира. След като вятърът оттихна, през целия ден имаше тежка техника, която разчистваше пътищата до блокираните населени места. Все още обаче има затворени пътища, а други са отворени само за леки автомобили. Много тежкотоварни камиони и автобуси останаха блокирани край Балчик, тъй като пътят за Дуранкулак беше отворен само за леки коли. Румънски туристи, които се прибираха от Истанбул, часове наред чакаха в студа. 100 пътник има! 100 пътник! 15 час тук! Дойдохме тук в 5 часа сутринта. Аз съм болна, имам диабет, не издържам повече. Моля ви, направете нещо, защото пускат автобуси от другата страна. Ние ги виждаме. От 5 часа сутринта сме тук. Нямаме храна, нямаме вода, не мога повече. В Добричка област има затворени пътища от третокласната мрежа, които все още се почистват, а собственици на блокирани в снега коли се опитваха да си ги приберат. През нощта микробусът нощуваше тук? Да. Вие? Не, аз си бях вкъщи. Иначе нямаше да оцеля, ако бях тук. Сред блокираните вчера е била и бременната Диляна Георгиева, която се прибирала от варненска болница. Тя потърсила помощ на телефон 112, но казва, че получила груб отказ. Как се почувствахте при този отговор? Изплашена. Изключително изплашена, изоставена, забравена. Аз мога да го докажа, че сме звънели повече от 10 пъти на 112 и ние и буса, който след това закъса с нас на Новаково. На Диляна и на другите закъсали помага офроуд групата от Добрич. Беше притеснена нормално, да е сплашена и притеснена и изкощена. Тя цял ден са прекарали в автомобила си.
В бурята тежка верижна техника е разчиствала пътя и пред хладилен камион с ваксини срещу COVID-19. Колата тръгнала от Варна към Добрич, но край село Любен Каравелово останала в преспите. Ваксините са транспортирани на време и се съхраняват според изискванията. И добра новина. Пътят за Белнакен, където в спортна база бяха блокирани 180 спортисти, е проходим при зимни условия. Той беше отворен за движение тази вечер, след като проблемният участък беше разчистен от машини на базата. Затвореният път не можеше да бъде почистен от снега заради буря с силен вятър в района, която продължила повече от 24 часа. Снегоринът стигна до хижа с Христо Смирненски малко преди 19 часа. Борбата с преспите продължи цял ден. 2-3 метра преспи има и послай на бит снега, корав снег, мокър. Най-трудният момент беше вчера, по време на бурите, когато трябваше да се наложи да отваряме пътя. Имаше спортисти за да се заминават, беше свършил лагера и се наложи в бурите да се излиза. Вие сте първият преминал след снегорина автомобил, след почти денонощия блокада. Ами да, за две вечери бяхме блокирани горе. Нормално е, все пак януари месец е и на Белмекен се случват тези неща. Въпросът е, че всички от нас, когато им приключи лагера, бързат да се приберат вкъщи, защото са изкарали 20 дни в усилени тренировки. Всяко едно дете, всеки един състезател бърза се прибере. Нормално. Няколко лавини паднаха днес в Пирин и Рила. За щастие пострадали туристи и скиори няма, но опасността от нови снежни свличания е изключително висока, предупреждават от Планинската спасителна служба. Най-голямата лавина е паднала над хижа Рилски езера. На видео, заснето от туристка, се вижда как докато се свличат тоновете снежна маса, в забранената зона се спускат двама скиори, които като по чудо не са пометени от лавината. В района на хижата, където само за последното денонощие е натрупал около 1 метър нов сняг, има много сноубордисти и скиори. Спасителите ги призовават да не излизат извън ски пистите и да накарат фулиите, където има снегонавявания. Свлачище блокира за около 20 минути днес следобед движението между Гоце Делчев и Сатовча. Към момента пътят е отворен, а огледите, които ще бъдат направени утре, ще установят дали има опасност от нови свлачищни процеси. Днес около 16 часа е подаден сигнал за свлекли се скали, кал и няколко дървета на пътя между Гоце Делчев и Сатовча на 2 км от Долно Дряново. Веднага сигнализирахме АПИ и поддържащата фирма, която почиства пътя, и веднага се озоваха екипите на място, тук дойдохме и видяхме, че има няколко бора паднали и около стотина кубика земна маса, земно-скална маса, която беше на половината от платното. Причината за свлачището са проливните дъждове през последните седмици. Пропускаха се автомобилите от едната страна и от другата, регулирано. Пътя беше затворен за много малко време, докато дрежем падналите дървета. Около 2 часа екипите са разчиствали свляклата се маса. Дойдохме на време, изчистихме го, както ви, не знам дали може да видите. И така, около час и половина, но не са стояли хората много на пътя. Утре предстои оглед на мястото, ако се наложи, ще бъдат предприети и дейности по премахването на дървета в непосредствена близост, поради опасност от нови свлачищни процеси. Утре имаме оговорка с АПИ и поддържащата фирма да сутринта вече на светло да дойдем на място, да извършим оглед и вече да предприемем съответните действия и мерки спрямо ситуацията. Движението на мястото на инцидента в момента се извършва нормално в двете пътни ленти. Другата голяма тема днес – мащабна схема за киберизнудване с пострадали от 27 държави, разби ФБР със съдействието на български разследващи. Престъпната мрежа работила активно от миналата пролет и е използвала фишинг имейли. Сървъри, с които се е работило по измамната схема, са открити и взети в България. Част от атаките са били насочени към сектора на здравеопазването, като извършителите са се възползвали от пандемията от COVID-19, за да изнудват жертвите си. Мрежата NetWalker е сложна форма на зловреден софтуер. На пръв поглед схемата изглежда прозаична, но според службите се отличава със сложност и изобретателност. Измамите ставали чрез фишинг имейли, изпращани на електронните пощи на хора от цял свят. Компютрите се заразявали чрез отваряне на линк. Вирусът шифровал информацията на компютъра, а по-късно собственикът му получавал ново писмо с искане да плати определена сума в криптовалута, за да получи ключ за дешифриране. За да покажат колко са сериозни, публикуват част от придобитата чувствителна информация.
и наистина след като им се плати откуп, наистина предоставят ключовете и декриптират информацията. Информацията била публикувана на два сайта, поддържани от сървъри в България. Интернет-доставчикът също е български, но наето чужденец фалшива самоличност. Сайтовете, които се хостаха от български интернет-доставчик, на практика даваха разяснения как да бъдат плащани откупи от жертвите, как да бъдат превеждани парите и споделяха информацията, която е била получена по престъпен начин. Сред пострадалите са много компании, училища, институции. Част от атаките са били специално насочени към болници по време на пандемията от COVID-19. Използвали са изключително много фалшиви мейли, които са изпращани на различни болнични заведения с привидно съдържащи информация за лечение на COVID. Пострадалите от схемата са около 305 души от 27 държави по цял свят. По данни на анализаторска компания, най-много са пострадалите в САЩ – 203. В Европа най-много жертви има във Франция – 22, следват Великобритания с 11 и Италия с 6. Към момента има повдигнато обвинение на канадски гражданин. Доказано е, че е получил чрез изнудването над 27 милиона долара. Делото срещу подсъдимите за побоя над журналиста Слави Ангелов тръгва по същество. Състав на специализирания наказателен съд отказа да върне обвинителния акт на прокуратурата. Магистратите приеха, че по време на разследването не са допуснати процесуални нарушения, които да накърняват правата на пострадалия или пък да ограничават правото на защита на тримата подсъдими. Изненадващо в началото на заседанието адвокатът на Слави Ангелов поиска обвинителния акт да бъде върнат на прокуратурата. Аргументите. Телесните повреди са нанесени по особено мъчителен за Ангелов начин. Ние смятаме, че има твърде много обстоятелства събрани по делото, които говорят за това, че обвинението може да бъде малко по-тежко в няколко квалифициращи текста, но в крайна сметка в залата стана ясно, че тези неща могат да се променят и в хода на делото. Така че ще видим какво ще става. Освен това, имало и нужда за по-подробно описване на доказателствата, които подкрепят тезата на обвинението, че именно Божидар Митрев и братята Георги и Никола Асенови са нападнали и пребили Слави Ангелов по поръчка срещу заплащане от 50 000 лева. Адвокатите на подсъдимите също поискаха връщане на обвинителния акт, но с аргумента, че той не е достатъчно конкретен, което нарушава правото им на защита. Защитата смяташе, че обвинителният акт не отговаря на изискванията на закона. Беше много схематичен, употребяваха се изрази, които бяха неясни. Защитата нямаше как да ги тълкува тези изрази. Съдът обаче определи, че обвинителният акт е коректно съставен и отговаря на всички изисквания. Прие да бъдат призовани като свидетели поемните лица, които са присъствали на огледа на изоставен автомобил, в който са открити биологични следи, както от пострадалия Слави Ангелов, така и от тримата подсъдими за побоя. Към Франция сега уволнен инженер от предприятия за авточасти рани смъртоносно жена от администрацията на компанията, а преди това застреля служителка от бюро по труда. Пандемията от коронавирус заплашва да влоши масово психичното здраве в Европа, предупреди регионалния директор на Световната здравна организация. Същите опасения споделят и властите във Франция. Мерките за здравето са най-важни, но това не поставя заразата с коронавирус пред разпространението и обострянето на психичните заболявания, напомниха от Световната здравна организация. Влошеното психично здраве се превърна в паралелна пандемия за Европа. Световната здравна организация е решена да се бори с нея чрез новата коалиция за психично здраве, която ще оказва съдействие на всяка държава. Горчивия опит от бурните протести срещу въвеждането на вечерен час в иначе спокойната Нидерландия кара френския кабинет да подхожда много внимателно към затягането на мерките. Търпението дори и на разумните хора в страната е на изчерпване. Не бих се присъединил към онези, които хвърлят камъни по улиците, но не всеки е толкова миролюбив. Рискуваме да влезем в унищожителен кръг на гражданско неподчинение. Вече видяхме какво стана с жълтите жилетки. Изглежда и дворът на движението и ядосани клиенти. То подкрепи решението на собственик на ресторант в Ница да отвори заведението си въпреки забраните. Учудващо голям брой хора демонстрираха, че апетита за социални контакти идва с яденето. Полицията реагира бързо. Собственика на заведението вече е задържан, а ресторанта му отново е затворен. У нас Здравното министерство вече е готово с мерките, по които ще се провеждат парламентарните избори. Вакцинацията на членовете на секционни комисии може да започне още през февруари, като всеки член ще получи дезинфектанти и две маски с висока защита. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов.
Всеки член на секционна изборна комисия, който има желание, ще бъде имунизиран. Времето е достатъчно, според министър Ангелов, за да бъде постигнат ефективен имунитет до датата на изборите. Мисля, че бяха около 70 000 души, които са включени в, като членове на секционни избирателни комисии. Нашите усилия ще бъдат насочени основно към мобилните секционни избирателни комисии, които ще влизат в контакт с лица, български граждани, които са поставени в изолация или в карантина. В COVID-отделенията ще се гласува с мобилни урни или урна, поставена в самото отделение. На членовете на комисиите ще бъдат раздадени предпазни екипи, като на медиците. В избирателните секции ще бъдат поставени машини за филтриране на въздуха. Мислим да осигурим на всеки член по две такива, въпреки че е необходимо една такава маска и тя може да бъде носена повече от 6-7 часа. Ние ще осигурим по две маски, за да можем да покрием целия изборен ден. Но не считаме, че има някакъв задължителен характер да предлагаме имунизация на хора, които ще отидат да гласуват, тъй като това по никакъв начин не повишава риска им от заразяване. Строгостта на мерките у нас е вече под 40%, обяви председателят на щаба Венцислав Мутафчийски. Изчислява се, като се определя индекса на опасност на разрешените дейности по скала от 1 до 9. Само за илюстрация, 1 е да отвориш писмо от пощата, а 9 е да отидеш на бар. Понеже много често се споменава колко опасно било магазините, бих искал да ви кажа, че те са в четворка, а по-малки магазини са с индекс 3. Български граждани, които се връщат от чужбина, ще им бъде правен тест у нас, обяви министърът. Тези хора ще бъдат поставени под карантина или ще им бъде извършен антигенен тест на влизане, или в рамките на 24 часа ще се извърши PCR тест и съответно при отрицателен резултат карантината ще се вдигне. Мерките досега дават резултат. Според щаба, само три области са в червената зона – Враца, Плевен и Кюстендил. Депутатите приеха окончателно промените в закона за извънредното положение. Текстовете предвиждат хората, поставени под карантина или в болнично заведение, да могат да гласуват в подвижна урна. Единствено БСП не подкрепиха промените. Хората ще трябва да заявят желанието си да гласуват по този начин не по-късно от 3 дни преди изборния ден. Всяко заявление ще се проверява в РЗИ. Спрямо мерките на здравния министър, Централната избирателна комисия трябва да определи организацията на вота. България категорично подкрепя европейската интеграция на Молдова и е готова да съдейства с опит и практика по линия на надграждането на отношенията на страната с Европейския съюз. Това заяви министър-председателят Бойко Борисов в телефонен разговор с президента на Молдова Майя Санду. Борисов акцентира и върху многобройната българска общност в Молдова, която е важна за отличните връзки между народите на двете страни. Около 4000 студенти протестираха в Атина срещу проекто закон за връщане на полицейските патрули в университетите. Участниците пренебрегнаха забраната за събиране на повече от 100 души до 1 февруари. Студенти и преподаватели виждат в законопроекта посегателство срещу самоуправлението на висшите учебни заведения, принцип валиден в по-голямата част от Европа. Той предвижда полицейска намеса в университетите само по искане на ректората. Въпросът е деликатен в Гърция след кървавото потушаване на студентските вълнения в Атинската политехника през 73-та. Първи случай на новия британски щам на коронавирус е открит в Република Северна Македония. Пробата е на 46-годишен мъж, който оздравял миналата седмица. За сега в Западните Балкани новата форма беше открита единствено в Сърбия. Заради новите по-заразни форми на COVID-19 Европа затяга мерките. Дания удължи настоящите ограничения с 3 седмици до 28 февруари. От полунощ Норвегия затваря границите си за всички чужденци. Германия подготвя забрана за идващи от Великобритания, Португалия, Бразилия и Република Южна Африка. По-строгият вечерен час, въведен този месец във Франция, не дава резултат срещу разпространението на новите щамове на коронавируса, заяви здравният министър Оливие Веран. Той отчете нарастващ натиск над здравната система и посочи, че около 60% от леглата в интензивните отделения в страната са заети от пациенти с коронавирус. Не е изключен трансфер на пациенти между отделни райони. Броят на заразените с британски щам във Франция е нараснал от 500 на ден в началото на януари до 2000 сега. Разглеждаме новите щамове като нови вируси, посочи Оливие Веран. Искаме да избегнем епидемия в епидемията. Тя още не е достатъчно видима във Франция, но всичко ни кара да мислим, че ще стане реалност много бързо и ще удари много силно, ако не вземем мерки.
Германия планира забрана за влизане от страни с високи равнища на новите щамове и ще действа сама дори и без общо решение на Евросъюза. Това заяви вътрешният министър Хорст Зеехофер на виртуална среща с колегите си от общността. Той добави, че мерките на Берлин няма да засегнат транспорта на стоки и медицинско оборудване. Искаме много жертви от нашите граждани с ежедневните ограничения. Ще бъде трудно да им обясним суровите мерки, като затваряне на училища и пансиони, като в същото време не правим необходимото срещу навлизането на силно заразни вируси от чужбина. Белгия вече забрани на гражданите си да почиват в чужбина до месец март, но другите страни членки отхвърлят радикални мерки, като забрана за пътуване или влизане. До началото на март в страната новият британски щам вероятно ще стане доминантен с 90% от всички новозаразени, прогнозират учени, които съветват правителството в Брюксел. Португалия връща граничния контрол с Испания и от неделя ще ограничи пътуванията на свои граждани в чужбина за 15 дни. Междувременно броят на заразените на планетата надхвърли 100 милиона. Смъртните случаи вече са над 2 милиона и 150 хиляди, отчете СЗО. И нещо по-приятно. Мината култура за финал. Принцесата на цирка грейва от утре на сцената на музикалния театър. Спектакълът беше отлаган два пъти заради епидемичната обстановка. За първи път цирковото изкуство влиза сериозно на оперната сцена. Цирков спектакъл, вплетен в класическата оперета на Калман. Сложна и трудна задача за екипа, но очакването си струваше за зрителите. Много са ни трудни танците, опитваме се да изравним силите, т.е. ние да бъдем певци, актьори, танцори, дори и циркови артисти. Сложността на спектакъла е това, което не позволява често да се изпълнява, но с това е уникален нашия театър. Заедно с Десислава Николова и Илона Иванова, изпълнителките на ролята на Мейбъл, всеки ден тренират индивидуалните си съчетания. Цирковата акробатка Йоана Зашева ги учи да летят, а партньорите в ролята на Тони геройски се справят с поддръжката и травмите. Пиеста е прекрасна, музиката на Калман е много красива, тя вълнува и е съвременна и в 21 век. И аз се постарах този спектакъл да го направя по-съвременен, да бъде по-близък до младите хора, защото за голяма радост напоследък имаме много млади хора, които влизат в нашия театър. Специално за спектакъла е създаден изключително сложен и ефектен номер за изчезването на мистер Хикс. Илюзията се пази в строга тайна, а нашата камера е първата, която запечатва ключовия момент. Ярки герои, заплетен сюжет, танцови и други изненади изпъстрят премиерния спектакъл. Звездите на музикалния театър ще видим в ролята на мистер Хикс и Федора, за която спорят всички мъже. Цирк и оперета звучи повече от любопитно. Още новини търсете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!